хубава Коледа, да си пускаш коледни песни и да дивееш. Смисъл, защо е измислена Коледа? Странно ми е. Елха! Всичко както трябва. Но, само звуци чувам. Дако. На. Какво е това? Ключ. Не ме зов. Но още е в мен. Имам пръсти, но вие нямате. По-скоро имам ключ. В смисъл, май тук в Монтана няма да завали сняг. Никога. Не би. Как се появи тази бележка? В смисъл, тези бележки. Ето що не? Това е тайния ключ. И ключът е обладан и трябва много да внимава с него. Какво?